В началото на нашия празник, като доказателство за това, че хорото е магия и енергия, танцов ансамбъл Миладина присъжда една специална награда. И тя се връчва на Женя Стойчева. Възпитаничка на основно училище Братя Миладинови. Участничка в състава на основателите. Ентусиастка от танцов клуб Миладина. Получава специално отличие за постоянство в любовта към танца. Вярвам да сме жива и здрава. Тази награда на всички направили първите си стъпки в клуб Миладина, на всички, които носят танца в сърцето си, независимо от това дали са в Бургас, в България или по света. В предишните наши юбилейни концерти ви разказвахме по една танцова приказка. Наяве и на сън, полет над България. В днешния концерт 15 години Миладина ние просто ви подаряваме нашите танци и оставяме на вас да напишете сами своята вълшебна, истинска приказка. И нека тя започне така. Ние сме България, ние сме Бургас.